Thank you.
Koje pokaza? Gajda! Skačaj! Les! Ale! Kako pukalo to ova? Не! Имаме жден кръг! Обаче няма да си играе тази, сега ще играе на 25. Яре! Ей, пак сме го мъртвисъл. Яре! Сетро поле! Ак! Сега дай! Гайда! Би! Наше не свърша, дай!
Не, не, фаши, не. Майко Джо вече не съществува. Значи чака, пасва, чака, не. Давай!
Bravo! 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 Sabe. Oh!
vorbe, da ne fa tempo tot. Nu vorbe. Asta, nu vorbe, da vorbi. Sedem,
Скажите, куда?